Стойчо контра. Защо ли? Защото съм потресен от това, което се случи. Конкретния пример е с убийството на това дете във Враца. А иначе съм тук, за да им дам и пример как трябва да се отстояват мнения и когато не сме съгласни с нещо, което се случва в държавата. И като цяло, не само за конкретния повод, моите съболезнования на близките родителите на това дете, аз просто се чувствам все едно моето дете е загинало. Аз се чувствам и все едно съм и на неговото място, защото на мене съм изпадал в подобна ситуация като неговата и по цяло чудо, може би сега се чувствам късметлия, че съм оживял, нали, защото виждам какво се случва. Защото заради Тодор и заради всичките деца, където загинаха по пътища и иначе. И съм лично засегнат и затова. Какво обвинявате за всичко, което се случи? Правосъдието. Където го няма. Правосъдие в кавички.